врачани към баража или пък към директното изпадане, мястото, което към този момент е заемано. Юлиан Нено ще центрира. Още една опасност, може би, за домакините. Диего Ферарезо с удар към Янко Георгиев и спасяване на вратаря. В четвъртата минута виждаме първото стоп. Ако имаше човек на гърба си, това подаване към Костов изглежда интересно. Станислав Костов намери Манолев. Удар на Манолев във вратата на Ботеврат със страхотно попадение на Станислав Манолев. Станаха му абонати домакините с подобни изпълнения. Още един гол от Станислав Манолев от далечна дистанция. Тук на този стадион, този път на другата врата. 1-0 за Пирин в 20-та минута. Много, много хубаво попадение на Станислав Манолев, с което той дава аванс. Чиха обаче без удар към него. Ето го и подаването на Караченаков. Будуров скача с глава много близо до градата, премина топката. Отлично се извиси Николай Будуров в тази си. Стилян Николов към Манолев. Отново му оставено доста сериозно пространство. Удар на Манолев. Този път обаче доста по-неточен. На централния нападател на Ботевраца намира Юлиан Ненов. Той опитва удар. Спасяване на Янко Георгиев. Най-после точен удар към врата. Да знае на кой да разчита в даден момент. Шанс сега обаче за Ботевраца. Много лош удар.